Изповядвай това, което проповядваш. Защото кухи гуровци, проповедници, аман. Сега съм на 45, близо до 46 и се чувствам в разцвета на силите си. Не го казвам това за да се хваля, а за да обясня, че това, което ние препоръчваме, не са празни приказки, а може да го покажем със себе си. И ако ние не бъдем едни примери за нашите пациенти, всичко, което казваме, няма да има никаква стойност.